Здравей, YouTube, аз съм GodGamer и днес ще играем. Ще има IP в описанието. Ще играем и на още няколко игри после. Тей, хайди, влизай. Майко, ще скъсам. Ще Както скъсаш. преди. Ще скъшаш. Ще скъшаш. Скъсаш. Ще скъшаш. Оле, не мога да говоря. Айди, почваме ли? Ще та пребия. Да бос как? Аз чувам така слабо. Уада! О, съжалявам за лага. Ори, паде, бе. Паде, бе. Не. Ютал, ходи. Айде 3 пъти. Добре. Аз съм синия. Уй, ще скуча 30 хубавата. Добре, извинявам се, че не... че не съм много. Чакай, аз не виждам коби. Где отиде, бе? Чакай, аз не виждам. Аз не виждам! О, бе! Как може да ходите гадно, бе? Брат, то си мога. Айде някакъв да се. И ти имаш килаура. Айде на... Те. Skywars, айде Skywars. Кога ще съберем хората? Survival, а не, Mario Kart. Не. Много лайко. Да, на мен. Excellent. Ми добре. Ама, он е малкия. Кой е малкият? Спида. Експид. Да. Добре. Аз ще типам. Добре. И... Надявам се да се забавлявате с този клип и... Аз не съм играл давно тук. Паднах, не съм играл. Кой знае къде е? Те заминава. Не, за малко. Съжалявам за лага, ама съм на друг компютър. Тук наистина доста лагва. Аз дори сега не снимам и пак малко ми залагва. Варя с 30 фпс и 0 ченка. На мен обикновено не ми лага чак толкова много, ама като снимам ми става гадно. Съжалявам за което. И къде отиде, бе, умря ли? Не, още. Аз май ще мина. Като мен се минава. Той. Като нуп. Като нуб, като тебе. Ага, за ти съм по-напред. Ти падна още сигурно на първия джумп. Аз съм напред и аз май почти съм накрая. Здрасти! Какво? Падни. Аз го минавам и клекна. Аз ти не до? Аз знам, ще паднеш. Знаех ли? Не, за малко да падна. Аз го минавам внимателно. Не. Падна? Да. Тиха, много си внимателни. Смая, ма. Аз съм лош. Сега ще стигна, бе, какво? Не, аз съм почти финала, тъй че ще видим как ще се. Ти пак много ще стигал до финала. 5-6 пъти от 5 часа. Паднах. О. И... Ще ми е приятно вече да играя с хора. Приятно ми вече да играя с хора. Що? Що? Защото старите ми клипове бяха. Айде, заминаха. Какво? Пак паднах. Браво, аз съм там, дето паднах миналия път. За малко пак да падна. Не, айде, заминах се. И ти ли падна? Не! Сестра ми дойде! И да си жив за да. Надявам се да не се чуе. Сериозно, къде се чуват, бе? От мене! Остан си с звука. Защо да го спра, бе? Повече ми харесва звук. Да, някакви грамотни. През
Те си да си... Чакай, ще изгоря. Минах над лавата и изгоря. Изгоря ли? Не, ще изгоря. А, не, няма да изгоря. Оцеля. Защо? Ти къде си? Аз съм... Аз минах и сега първото тунелче. О, значи много назад. А ние трето. Аз съм сега много издвоеното тунелче. О. Чита. Ей, Никол, ей. За малко. Сега дано да не падна пак къде. Извини се за тъпия телевизор. Еми ти бързо спри звука. Ей, бих. Минах го. Да, Минах го! ще видя каква е си. Аз също ще го минавам. И що не пише то с Русин Джураби? Що не пише Русин Джураби побеждава? Тъпо. Защото Русенджура е паднал. Не съм паднал, на финала съм. Ама чакай там. Ми стигнал някакъв кач. И няма повече напред. Някакъв съджовен при нас. О, да стъпи телевизор. О, ти си доста надалеч. О, добре, и мен ме дразни малко. Ще го намаля. Ето, на 3 го оставям. Сега, ако ти гадно, затваряй. Но аз не мога да го намеря. Страхът идва. Първи! Чакай, що не свършва? Не, то пи, айде. Бягай! Бягай! Килаура пускам бе! Чурма бе! Чулима бе! Гледай! Абе, ще биеш някаква моя звезда бе, ей! Биеш мен бе! Колко съм бърз, гледай! Ще мреш! Мреш, казах! Мре! Аре бе! Аз съм Джаки Скоровача. Аз ще оцелея. Ще оцелееш ти. На почти половин сърце. На едно сърце си. Не! О, да. Айде да ни добре. Победител. И как се слиза той? Излъж сървъра? А? Не, Леаве? Бай, буй. А? Леаве? Ек. Абе, май трябва да са леки. Май трябва да са Няма леки. толкова. Ами добре, казвам, добре, ще спра за малко, докато се логнем и ви другата игра. Отново сме тук и намали тъпия телевизор. Отново сме тук и ще играем Плив. Стратегия номер 1. Събори. Смайл. Айде, чупи бе. Айде бе. Ще бягаш ли бе? Да. Аз и сега ще ходя да бях. Оф, сериозно ли бе? Геро, има ли топче изключен телевизора? Не. Ух. Хайде, стой там. Със здраве. Айде да идва, бе. Идва, бе. Иска. Ако свършим играта и аз ще ям. Окей. Айде, аз ще ям. Ти ще биеш ли майстора на сплив, бе? После ще видя. Окей. Уоу. Къв кеф е, два ендермана, един скелет с каска и едно зомби. Айде, чао. Те. Добре, и ще играем една бърза игра на... О, много ми е скучно. Добре, ще изиграя една бърза игра на Атенцик. Чудесно. Ами добре, мисля това е за този клип. Цък, цък.
И мисля това е за този клип. Надявам се клипа да ви е харесал.